Аз ти ръчни шапнаки първа. Може да лебедка да мали. Може и лебедка. Лебедката да е хлабава. Хлабава е, да. Малко да те я напънем. Така па ще го вкараме в митнята. Добре. Аз се смеем тия побити, има разни чагали, магали и там не. Виж колко е послушна. Нема къде да оди кукур. Да. Чек сега, да не? Малко не, аз се включим на скоро среща. Още малко тук да мога да ми смерне. Няма да стане. Зърнето се покал. Не, още малко да запънем зърнето. Има близо ти хванат ковите тук на левете. Ага. Край. Ето, виждаш ли какво стана? Първо и ръчна и аз почвам да обръзвам.